си светлината, ти си нощта, ти си светът на кръвта ми. Ти си лека, ти си болката, ти си единственото нещо, което желая да докосвам. Никога не съм знаел, че може да означаваш толкова много. Ти си чувството, не ме е грижа, защото никога не съм бил толкова известен. Следвай ме в тъмнината, позволи ми да те отведа отвън сателитите. Може да видиш света, който ти съживи. Затова ме обичай, както ме обичаш. Обичай ме, както ме обичаш. Обичай ме, както ме обичаш. Обичай ме, както ме обичаш. Да почакаш! Защо винаги така се получава? Защо винаги любовта те предава? Защо едно момиче и едно момче и я обичаш, а тя пък не? Съдбата срещу те пак се обръща. Искаш любовта, но тя не се връща. Отнееш отново своето момиче да прегърнеш. Дори за миг очите и да зърнеш. Няма как да стане, тя дори не знае кой си. Трудно е да осъзнаеш и точно сам си. Дишаш и живееш само за нея. За тебе тя е твоята любовна фея. Мила моя, искаш аз да ти се моля на колене да ти падам заради една любов. Дрехите по теб са ушени капани. Всъщност, като мислите ми са razbileğeni. Arabası havalara soktuğun günden beri kendime gelemiyorum. Yalandan herkese gülüyorum, içim ağlarken sana da hiç oluyorum o. Gerçi benim yandığımı bir kez bile yüreği kanayamıyordu. Şimdi de böldüğünü sokaklardan dağılan parçamı toplayamıyorum. Sana kırgınlığım hiç geçmez, benim iyice kendimi hapsettin. Tüm varlığım uğruna gitmişken sen bana yokluğu bahşettin. Dünyaları verdiğim insandan da yazık sonunda vazgeçtim. Söz verdiğim gibi duruyorsun, senden sadece Allah'a bahsettim. Trio kombinacja.